днешния празник, в днешния поставяме началото на новата църковна година. И църковното време не го борим по същия начин, както светското. Църковната година не почва от 1 януари, почва от 1 септември. Също както и църковният ден не започва по същото време, когато светския не почва в 0 часа, почва с началото на вечерната, от мръкването нататък. И църковните часове не съответстват на светските часове. Това, което в принцип отслужваме като 1, 3, 6, 9 час, се разминава с това, което е в светското разбиране. И сигурно и за други такива неща бихме могли да посочим, че има разминаване. Църквата си има свой начин да отбелязва времето, което отминава и това, което настъпва. Иначе в днешния ден, освен че честваме паметта на свети мъченици Айтала и Амун и на дякони на Калисте, Волтер, Моген, на свети праведен Исус Навин, особено честваме паметта на преподобен Симеон Стълпник и на неговата майка Марта. Свети Симеон Стълпник, той е изключителен подвижник и нещо, което такъв, който остава в изумление и собствените съвременици поради начина си на живота. Той се е родил в 4 век в Кападокия, сегашна Турция, в едно поселище, което се нарича Сисан, от богочестиви родители, Сосион и майка му Марта, както я споменахме. На 13 годишна възраст дали като послушание и като работа да бъде нещо като овчар, да пасе стадата, което той съвестно изпълнявал. Докато един ден не чул в храма да се изброяват блаженствата, така както Христос ги обещал на тия, които са верни и които осъществяват тия добродетели, заради които човек би бил блажен. Ще са блажени бедните духом, блажени плачещите, блажени кротките, блажени милостивите, блажени гладните и жадни за правда, чисти сърца, миротворците, гонените заради правда, и всичко това попаднало в сърцето на все още младежа Симеон, и той поискал да придобие всичко това. Словото Божие има особена сила. Не са малко подвижници, които, чувайки Словото Божие, са се отръжили от света. Свети Антоний Велики е бил такъв, и други много примери могат да се посочват. Особена действеност има Словото Божие, когато попадне в сърце, което е готово според притчата на Христос за сеяча и семето. И семето е именно Словото Божие. Има такова, което пада край пътя на отъпканото място и там нищо не израства. Такова, което пада сред камъните и пуска до някъде корени, обаче като дойдат изкушенията и го попарват. Има такова, което пада сред тръните и сред многото грижи и пак няма плод, което падне на добра земя. Както каза Христос, дава плод едно 30, друго 60, друго 100. Ето, преподобен Симеон, той от тия, които 100-кратно са принесли плод на Господа. И той попита тогава един старец какво означават тия думи за тия блаженства. И той му обяснил, че е необходимо да пости човек, да се моли и да се стреми към всички тия добродетели, да се подвизава. След което, като станал на 18 годишна възраст, той напуснал дома си и отишъл да се засели в манастир. При това го направил без родителите му да знаят за това.
те го смятали за изгубен и за мъртъв даже, едва ли не. И там след като една седмица се молил да го приемат, най-накрая го приели и такъв подвиг си възложил, който се оказа даже непосилен за тия, които били в самия манастир. Толкова млад, още на 18-19 години, се постарал и целият псалтир да научи наизуст по отношение на молитвата, защото тогава все още не са съществували тия молитвеници, които ние сега ги четем. Тия свети отци, които са ни оставили молитвите в молитвениците, постепенно са се появявали тия молитви. А в древността най-вече се четяли псалтира, особено в манастирите. Това, което основно човек е имал задължение да учи псалтира наизуст и Новия Завет. Книги не са имали тогава и са ги носили със себе си, в сърцата си, в умовете си. Тия книги по всяко време и на всяко място. И това им е било най-вече молитвеното занятие. И твърде много се постарал преподобен Симеон в това отношение. Освен това се наложил пост. И то никакъв да е. Ами в един момент стигнал до степен да вкусва храна веднъж на седмица. И което се видяло прекалено на игумена на този манастир. И му казва или да намали подвига си, защото му се струвало, че това вече не е по Бога, или да напусне манастира, понеже други биха могли да се увлекат по този пример и да се навредят на здравето включително. И тогава преподобен Симеон напуснал манастира и отишъл се заселил в един кладенец, където още повече почнал да се подвизава. Но игумен е имал видение и откровение от ангел Господен, който му наредил да върне Симеон обратно в манастира, който направили и братята и го върнали, но не за дълго, защото той наистина търсил и по-голямо уединение вече и по-голямо общение с Бога, така че скоро напуснал пак манастира и отишъл и се заселил в една пещера. Там прекарал, може би, 3 години или нещо подобно. В молитва, в пост. Постарал се даже в един от великите пости да се опита да направи така, че да не вкусва нищо през целия пост. Нито вода, нито храна, нищо. Пълен глад. И Бог му дал тая благодат да може да издържи тия 40 дни, което ако някой се опитва нещо подобно да прави, не може да съдим по това от тия, които тремирят 3 дни само, как се издържа без храна и вода. За 40 дни не говорим. Това вече наистина е нещо, което само с Божията помощ може да стане. Има някои хора, които се опитват, но поне вода пият. А без и вода да пиеш, то изглежда като да не може да се случи такова нещо. Но има подвижници, които са успявали, той сам Христос такъв е бил. И си поставил за правило всеки велик пост от там нататък така да го прекарва, преподобен Симеон. След това се възкачил на върха на една планина и за да не се увлече към светското, се завързал с верига, така че да не може да се върне отново. И за неговите подвизи чува самия антиохийски архиепископ Мелетий и тогава отишъл при него да види, що за подвижник е това. И като го видял вързан, му казва, че вериги не са необходими. А човек, ако иска, само със силата на волята и на мисълта си може да се върже там и няма нужда от вериги и нещо подобно. Както и направил от там нататък подобно Симеон. Се развързал, но започнал твърде много хора да го посещават, понеже почнал да става известен. Ето тогава точно той предприел този нов за това време подвиг и си изградил такъв стълб. Стълб, нещо като кула, която била висока от начало някъде около 4 метра. На върха се направи нещо като килия, съвсем
миниатюрна. И там живял в студ, в пек, а когато дойде зимата в сняг, постепенно все повече е достроявало и достигнало така значителна височина и имало две огради, до него изобщо не може да се доближат хора. Особено жени не може да се доближат. Такова е било правилото в древните манастири. Сега на Атон жени не могат да стъпят, обаче в древните манастири това е било правило за всички манастири. Не може в мъжки манастир да влезе жена или в женски манастир мъж. Имало и такива ограничения. Скоро беше паметта на Стип Пимен Велики, когато майката на преподобни Симеон все пак научила къде е той, отишла и поискал да се срещнат, но тая среща не се осъществила. Понеже той казва, че по-добре е да се видят в небесното селение, а не да общуват тук в земния свят. И отказал тяхната среща, нещо, което и при Стип Пимен Велики го виждаме преди съвсем скоро в честа към паметта му. Неговата майка също отишла да иска да се срещне с него и той е върнал. Това не са някакви изключения. Просто подвижническият дух от това време е бил такъв. И по принцип у нас такива има някакво отречение от родителите по път. Не, че пресеква любовта, но стремежа към Бога надделява. И стремежа към чистотата в случая. И там е починала неговата майка в подножието на стълба на своя син, след което той възнесъл молитви и тя като преподобна е починала и в днешния ден честваме и нейната памет. Иначе преподобен Симеон така е прекарал с десетилетия на този стълб и е търпял много изкушения от бесовете включително. Ние неговото житие го познаваме, знаем как го изкушил и Лукавия, как го се е явил в огнена колесница и му казал като ангел Господен, че е пратен да го вземе на небесата, както сти пророк Илия бил взет. И как той посегнал да стъпи в колесницата поради неразумието си, но се прекръстил. И как е заведнъж изчезнало цялото това видение и той се само наказал, като на този крак стоял само на него. И как дявола го поразил с болест, как черви падали от него, а той ги карал да го връщат обратно. И така дух с дух се борил, докато не победил в тая борба. И какви благодатни сили и оттам нататък му дал Бог и на прозорливост, на чудотворство. Той нямал личен живот. Пред очите на всички е бил, пред него са ходили хора не само от Близкия изток, от Египет, идвали са чак от Европа, от Британия чак, Испания. И са били удивени хората, като са виждали такъв живот, който изглежда невъзможен. Описано е там как е живял точно. Какви молитвословия е възнасял, може би не е изпял дори според житието му. Било е наистина свръхестествен подвиг. Свети Серафим Саровски, като прекарал 1000 дни и 1000 нощи върху камъка, като се молил и казал Боже, бъди милостив към мене грешника, това са 3 години почти. И го питали как издържа толкова дълго време. А той казал, това моето е нищо. 1000 дни и 1000 нощи. Вижте Симеон Стълпник, колко десетилетия е прекарал там, на този стълб. И ето така благодата е придобил. Той е живял до 103 годишна възраст, което също изглежда невъзможно. Понеже и храната му не е била нещо, кой знае какво. Някакви семена.
460 година се представил Господа. И има подвижници от това време, включително Сти Даниил Стълпник, който поддържавал на Сти Симеон Стълпник, някъде близо до Константинопол се подвизавал, който видял душата му как се възнася с ангели към небесата. И с големи почести после е бил погребан той. И го имаме за свой молитвеник и застъпник в днешния ден. Го призоваваме заедно с останалите светци, на които честваме паметта. Иначе поставяме началото на новата църковна година. То това е като празник, макар че ни празнуваме, когато имаме някакъв успех, нещо, за което да благодарим. Тя сега започва новата църковна година. Още е рано да празнуваме в истинския смисъл. Понеже това е само възможност от тук нататък, която ни дава Бог. Той наистина е разпоредителя на времето. Сти Симеон Стълпник 103 години е живял. Това Бог е решил, че той толкова да живее. Ние много пъти казваме сега, хората по-млади умират, понеже много стрес има, понеже храните са лоши. Не е така, както едно време е било. Сти Симеон Стълпник, той почти нищо не е ядал, като погледнем, нали, какви витамини, какви прекрасни храни. Нищо подобно няма там. Сигурно няма да издържим един месец, ако трябва да живеем по този начин. Това нищо общо няма с нашето постене. Това е начинът, по който той е живял. Е живял толкова дълго. Антоний Велики е живял 105 години. И както в Святото писание се отбелязва, живота на човека е 70 години, при по-голяма сила 80 години. По-голямата част от тях е труд и болести. Има някакъв срок, който Бог е дал на човека. Много пъти ние го съкръщаваме. Понеже писанието казва, че добродетелта добавя години живот. Ако човек е добродетелен, неговият живот става много пъти по-дълъг. Особено когато пренася полза на останалите. Заради това да бъде човек от полза, Бог му дава възможност по-дълго да живее. А понякога се го съкръщаваме живота с греховете си. Греха е, който съкръщава живота и много пъти от здравето ни лишава. Не са стресовете, не са лошите храни. Най-вече грешките ни са пред Бога, тия, които водят до това. И това, че сега започва за нас новата църковна година, че ние сме живи в момента, то си е повод да благодарим, че Бог ни дава възможност все още за покаяние, все още ни дава възможност да вървим по пътя на праведността. И то може да е възможност да грешим, но ние нека така да гледаме примера на тия всички светци, на които честваме паметта всеки един ден. Те са ни пример. Какво би трябвало да бъдем? Не само Сти Симеон Стълпник и всичките останали, на които днес къде честваме паметта. Така че, като вървим по тесния път, да го търсим този път, защото така, как казва Христос, че по широкия път много хора вървят и погиват. А тесния път, казва той, малцина го намират. Той трябва да се търси. Сти Симеон Стълпник цял живот го е търсил, тесния път. Търсил е все по-трудния начин, все по-големия подвиг. И виждаме накрая как се увенчал, с каква святост. Ето такива и ние да бъдем. Който иска, казва Сти Исак Сирин, намира начини. И ние да ги търсиме тия начини, как по-близо да сме до Бога. Ако се отдалечим,
тогава да се каем. А най-добре да не се налага да се каем. Бог да благослови. Честит празник.